scoppo, scivsi, scottimi, o trovi caduri tusci tenni. Тази печка не пуска дим и въздуха те поносим. Хора гладни по път над път, а други хвърлят за кой ли път. Мухите наши от всичко гнило, протеини правят изцяло био. Как пък може такава маса да се обслужи на една каса? С дигиталния билет се плъзвам бързо като по паркет. Промраната не е за нас, мълчи, не те надига в вас. Промяната реши си там и не ги не за простом. Какво си